Топ 5 на най-големите постижения в кариерата на комарджията. Номер 5. Първата печалба. Това е чувство на еуфория. Спечелил си 100 евро само за 5 минути. Осъзнаваш, че това е много по-добре, отколкото да работиш от 9 до 5. И продължаваш след това да преследваш това усещане. Номер 4. Когато можеш да гледаш спортно събитие само ако си заложил на него. Загубил си любовта към играта и имаш нужда да заложиш, за да си върнеш тръпката и вълнението. Вече си позатънал доста. Номер 3. Омраза към букмейкерите. Ние всички мразим Bet365 и другите подобни, нали? Но ние сами си го причиняваме. Те знаят, че не можем да спрем и че отново ще се върнем при тях. Преди да продължа с номер 2 и номер 1, не забравяй да ме последваш и да харесаш видеото. Номер 2. Губиш цялата си месечна заплата само за един ден. Това вече е голямо постижение. За да стигнеш до тук, трябва да си наистина пристрастен към хазарта. На практика живееш за да залагаш и работиш за да залагаш. И заслужено на първо място е когато най-накрая осъзнаеш, че трябва да спреш хазарта. Осъзнаваш, че той не носи нищо добро в живота ти. Взима парите ти, времето ти, спокойствието ти. Изплатил си достатъчно и разбираш, че без хазарта животът е много по-добър. Умът ти е по-бистър, имаш повече време, повече пари и разбираш, че нямало смисъл изобщо да започваш с него.